Продължаваме към другите теми в предаването. Ще останат ли хиляди без шофьорски книжки, след като Българският червен кръст преустанови курсовете си до края на април заради COVID-мерките? Автошколи твърдят, че заповедта на Здравното министерство блокира всички курсисти в страната, желаещи за удостоверение, които искат удостоверение за управление на МПС книжка с две думи. Трябва да изчакат, въпреки че са покрили изпитите по кормуване и теория, трябва да изчакат и да ходят какво се прави там. Дишане на кукла и така нататък. Лекарска помощ, да. Василена Гръбчева още по темата. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Потърси ни господин Иванов. Ето го господин Иванов. Здравейте. Който каза, че сина му не може да получи своята шофьорска книжка. Точно. Защо, господин Иванов? Ами, сина ми записа курсовете, изкара ги, взе си изпитите и се оказа, че трябва да получи книжката си от КАТ, след като представи определен брой документи. Един от които е удостоверение от БЧК за курс по първа помощ. Оказва се обаче, че курса по първа помощ не се провежда вече почти втори месец. Поради заповед на министъра на здравеопазването за пандемичната обстановка в България. И какво направихте вие? Обадих се в БЧК да питам кога, как трябва да се проведе изпита. И те ми казаха, че в момента имало някакви червени зони, от които София била една от червените зони. Да отида в Пловдив, да отида в Перник, да отида в Казанлък или просто вече не помня къде. Там още не били червени зони. Кога се случва това като месец? Преди около 20 дена. Преди 20 дни? Да. Отидохте ли вие до Перник, до Казанлък? До Перник. Оказа се, че няма и там не работят. Обадих се по телефона в Пловдив. Там въобще не дигнаха телефона. И се върнахме в София в един магиосен кръг. И сега вашия син няма шофьорска книжка, а доколкото разбираме, кандидатствал за работа, която изисква този документ. Да. И е обявил, че има категория Б, защото той си изкара изпита. И е логично с едно удостоверение, което се издава от неправителствена организация като БЧК, да не може да го възпрепятства да си изкара един личен документ, който се явява книжката за правоуправление на моторно превозно средство. След малко ще се върнем към вас. Тук е и господин Георгиев. Той има автошкола. Наистина ли вашите курсисти не могат да получат своите документи за управление на автомобил? Ами, добро утро. Първо, всичко това, което каза господина, е самата истина. Да, така е. Царя дава, падара не дава. В момента това е обстановката, но тя не е по-различна от обстановка, която е присъща за един монополист. Кажете ми обаче, колко от вашите курсисти не могат да изкарат в момента своите, не могат да получат, т.е. те са изкарали курсовете? Ами вижте, това са десетки, стотици курсисти. Ако в един по-глобален план трябва да ги цитираме, са десетки хиляди. Това е истината. Точната статистика в цифри може да ви даде автомобилна администрация. Но какво казвате вие на вашите курсисти? Ами, за съжаление, превръщаме се в кошче за психични отпадъци. Казваме им, че ние нямаме никаква вина. Ние нашата работа сме си я свършили. Ако имаше една нормална държава и по време на теоретичното обучение на шофьорския курс се провеждаше и този курс за първо до лекарска помощ, нямаше да има такъв проблем. От кога всъщност няма такива курсове по първа помощ, медицинска помощ в Българския червен кръст? Ами, нямам представа, но силно повече от месец. Месец и половина, два. Месец, там е някъде. Да. Преди известно време имаше още един такъв подобен случай. Ами вижте сега, те търсят най-малкия повод, за да спрат да работят. Аз искам да се обърна към ръководството на БЧК. Ако те така спекулират в техен интерес с понятието групово обучение, каква група хора обитава офиса на БЧК? Ние всъщност се свързахме с Българския червен кръст, откъдето ни отговориха, че те няма какво да направят, тъй като следват заповедта на Министерство на здравеопазването. Казаха обаче, че са изпратили писмо до Министерство с молба курсовете да могат да бъдат отново възобновени след 11 април. Ние оттам се свързахме и с Здравното министерство, откъдето ни отговориха, че все още няма издадена заповед за разхлабване на мерките, но от наши източници разбрахме, че се водят такива преговори за разхлабване на мерките в тази част за курсовете, вероятно да започнат след 11 и чакаме да разберем, разбира се. Господин Иванов, да питам само нещо. Значи фитнес с 30% или 50% капацитет може да функционира. А учебна зала не може да функционира с 30% от капацитета на местата. Това е един добър въпрос и за финал вие да кажете някои думи. Доволен ли сте, ако курсовете започнат след 11 април? Абсолютно съм доволен, защото това ще е най-краткият период и време, в което човек би могъл да се запише. Въпросът е, че доколкото разбрах, има над 8-10 хиляди човека, които в момента чакат книжки. И просто се чуда, ако отворят на 11 април, кога
ще могат... Да, кой ще успее да се запише. Дано не се образуват опашки, ще разберем. Ще разберем какво ще се случи от тук нататък и дали наистина курсовете ще бъдат възобновени, дано няма струпване на хора. Да, Васи, благодарим ти много. Наистина важна тема за всички бъдещи шофьори, които чакат реално да се стартира пак процес с курсовете в Българския червен кръст. Дано стане скоро. Сега